Здравейте! Днес ще споделя с вас как да се конфронтирате с човек, така че да запазите самообладание и да запазите достоинството си. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с себепознание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал. На първо място, никога не влизайте в спор с човек, когато сте афектирани, защото тогава е много вероятно да кажете или да направите нещо, което само да задълбочи ситуацията. Когато решите, че вече сте по-спокойни, видите, че човека отсреща също е спокоен, отидете и му кажете кратко, точно и ясно: искам да разговарям с теб. Не вкарвайте никакви въведения, като искам да ти кажа нещо, обаче не съм сигурен как ще го приемеш и много се притесня, защото това показва абсолютна слабост. Бъдете уверени в това, което искате да му кажете. И третата най-важна стъпка е, когато започнете да говорите с него, да не го обвинявате в нищо, а просто да кажете вие как се чувствате. Изключително се надявам това видео да ви е било полезно. Ако е така, споделете го с приятел.